Майка, на преподобните богоносни наши отци и на всички светии, да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Амин. Молитва ми, свети Отец наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Скъпи съграждани и възлюбени Господа, брати и сестри, православни християни. Знам добре, че большинството от вас са дошли за да видят нашето ежегодно шоу по хвърлянето на кръста на Богоявление. Но ако беше само такава работата, ми се струва, че нямаше да имам някаква голяма мотивация да участвам в това шоу, въпреки че по силата на обичая трябва да хвърля кръста и аз ще го хвърля, разбира се. Но по-главното нещо, което правим тук на площада, събирайки се на 6 януари, това е да се помолим Богу. Да се помолим заедно пастира с паството, а и всички други, които даже още не са част от паството, които още даже не са кръстили, но може би предстои да го направят. Всички онези, заради които Христос е дошъл, заради които е установено самото свето кръщение, заради които апостолите са били пратени по краищата на земята, за да може всички Господ да събере при себе си и да направи свои чеда. Нерядко ми се случва да чуя от хората на различни места, по различни поводи, една такава реплика, която всички вие знаете наизуст. Най-важно е здравето. И даже и такава съм чувал, където се казва, че и то всичко в църквата не се прави за здраве. Освен, разбира се, това, което не е за упокой. Но, скъпи брати и сестри, макар и сега в сегашните молитви също да чухме неведнъж прошения, молби за здраве, душевно и телесно, за укрепване, за благосъстояние, благополучие и така нататък. Ако внимателно следим онова, което се случва, дори само в последните празници от Рождество и насам, това, което четохме в Евангелието, това, което вие сте слушали даже и по телевизията, защото той там се казаха много неща, ще видим, че здравето, ако да е важно и ако да е ценно, и ако Господ много изцеления да направи при живе, а хиляди пъти повече, след като се възнесъл на небето, но определено не го поставя на първо място. Ще кажеш тогава, че кое е тогава по-важно от здравето? Здравето, брати и сестри, е важно само за тези хора, които всъщност не са вярващи. Които, или може би са само вярващи, проформа е така външно за пред хора, или колкото си мислят, че са вярващи, а всъщност се интересуват само от земните и материалните неща. Здравето е важно човек, който му трябва, то му е необходимо, за да може той да хапва, да пива, да се весели и така докато може, макар че обикновено, когато го прави неразумно и само е така ушкем в това състои живота, обикновено стига от там, че прияждайки, препивайки, блудствайки, какво ли не още правейки, завиждайки, гордейки се и от всяки други страсти, страдайки, човек накрая се поболява, разсипва себе си първо душевно, а след това и телесно. Защото всичките ни болешки са следствие от тая страшна радиация, наречена грях, която се разпространила из целия свят, а и в нас самите може да обитава, но това зависи вече от нас доколко ще обитава. И заради това чувахме и на Рождеството, чувахме и сега, че главната тема не е здравето, а главната тема е освобождението, спасението, избавлението от греха. Защото когато ангела казал на Дева Мария, че тя ще нарече сина си името Иисус, на еврейски Йешуа, което означава Спасител, той каза, защото той ще спаси народа си от греховете им. И след това, ето и на днешния празник, Богоявлението. За какво отишъл Йоан Кръстител на река Йордан? За да потапя хората във водата за здраве и благополучие. Той дошъл да ги призове към покаяние. И всеки, който влиза във водата, преди да бъде потопен, трябва да си каже греховете и тогава Йоан Кръстител го потапя във водата и той е излизал от нея вече с опростени грехове. По същия начин и Христос, когато тръгва да проповядва, той също това започва. Каза, покайте се, защото се приближи Царството небесно. И в крайна сметка най-великото нещо, което е станало на река Йордан, това е